Сега чувам някои от кандидатите за кметове, които, да кажа, говорят малко общи приказки, че са разбрали, че сме създали през този мандат общинско транспортно дружество Екобус. Ще се радвам да разберат и защо сме го създали. Защо го създадохте? Създадахме го, защото се оказа, че към 19-та година, когато влезахме в мандата, община Пловдив нямаше собствено общинско дружество за градски транспорт, което от само себе си означава, че няма как Пловдив да получи пари за закупуване на екологичен транспорт без собствено дружество. През изминалия програмен период, 13-21, много общини се възползвали от европейски средства, 100% грант, искам да кажа, да отбележа. Столична община, Варна, Бургас, Стара Загора, Плевен, Русе и си закупили трамваи и електрически превозни средства. Пловдив е останала извън класацията, затова защото не е имало градски транспорт, общинско дружество. На практика вие създадахте основата в този мандат, основата за едно общинско транспортно дружество. Аз съм безкрайно щастлив и благодаря на колегите от екипа и на Здравко Димитров, който имаше куража да го постави като приоритет създаването на дружеството. Всички ние бяхме наясно, че ако не го направим, следващите мандати и особено сега, когато Европа отделя много пари по плана за устойчивост и по другите европейски програми, има предвидени много средства за зелени инициативи, в това число и за градска мобилност. Ако не го бяхме създали дружеството, Пловдив отново ще остане отстрани и само да гледа как другите градове си модернизират градския транспорт.